Добре дошли в автобуса на Василеви. Комфорт, на който можете да разчитате. Надяваме се, че вече сте се настанили удобно и се чувствате добре, готови да се насладите на едно приятно пътуване. Екипът на Василеви ще бъде на ваше разположение през цялото време. Нашата мисия е да осигурим вашият комфорт и добро настроение. Отпуснете се и нека това пътуване ви презареди, релаксира и подари много усмихнати моменти. Освен автобусни превози, другата сфера, в която Василеви 2005 се развива, са шофьорските курсове. Автошкола Василеви предлага теоретична и практическа подготовка за всички категории. Курсове за възстановяване на контролни точки, курсове за превоз на опасни товари АДР, курсове за придобиване на професионална компетентност и психотест. Обучението се осъществява на територията на град София и Софийска област. Освен богат автопарк, автошколата разполага и с 2 модерни учебни центъра, които отговарят на всички европейски изисквания. Центровете разполагат с няколко учебни зали, психолаборатория и лицензирани учебни кабинети за провеждане на изпити пред ДАИ. Или казано с други думи, всичко, от което имате нужда, събрано на едно място. Заповядайте при нас и се уверете сами. Екипът на Василеви 2005 ви желая приятно пътуване, изпълнено с незабравими положителни емоции.